Така, това е устата на Сома. Лапнала телефона. Ще покажем още. Тук. Ето е устата. И това там е четката. Така се наречена четка. Как е лапнал телефона. Сега тук пак вътре разни зъби, горна четка. Това му е тук четката, виж какви зъбета малки, хиляди. Отдолу също. И сега обръщайки го, тук вече гъца, нашия Сом. Какви мръвки, какви пържоли, като на агне. И пак ще го изидееме. Его е нашия Сом. За сега не се съобщават други подробности за атентата, извършен часове след екзекуцията на бившия иракски президент Саддам Хюсейн. Малко хигиената е на ниво. И пак товариш. Господин Езерски сега сипва от нашата рибена черва. И казва, че е приготвил много вкусна. Дигаме малко тук така варице, котлето, черпака, котлето с нашата рибена чорба. Ето колко е внимателен да не разсипе. А за алкохола после ще покажем колко е изпил. Така, неговото шишенце празно. И вижте как се сервира супата. Така, рибка, отгоре с морковчето му, с всичкото, ето, и дига пара. Дали ще е вкусна, никой не казва. И така, сега още един пейзаж на нашето бунгало. Там едни хора през прозореца ги виждаме, алуминиева дограма имаме. Фирма Ролпласт, алуминиева дограма, прозорци, язовирчето насреща. И долу е дъното нашата лодка. Там един фидер сме заложили, но той седи безучастен, като че ли не е с нас фидера. Сутринта имаше звънци. И нашето спално помещение. Хотел Звездоброй, ресторант. Гладен стой. Айде, стоп. Завършваме. Така Сашо опитва чорбата си. Какво казвате? Не е лошо. Добре. Себе си не мога да хваля, ние сме скромни момчета. Добре, стоп. Следващото ще бъде тук ни кленове се хмехваме. Ето вижте какви са големи. И ще ги туриме на скарата. Печени, хубави, големи риби. Огромни, ето нейлоновия плик. Само окото им да го видите и ще се оплашите. Какво око? Сега ще бъдат изпечени на скара. И какви очи имат. Така. Стоп и след малко ще ги покажем как се пекат на скарата. Ето сега нашите риби на скарата. Пекат се леко. След малко ще почват да пушат. Добре. Господин Меличков току-що хвана една бела рибка, за да вкусиме. Сашо не е ял бела риба от миналата година, кога му дадах. От миналия път, кога му дадах, не е ял. Ето, тук е нашата бела рибка. Така, осветление. Добре. Стига се рекламата, за да ни гледат злобно. Така, сутрин тук е много топло. Некъде около минус 27 градуса, товариш, ето ще закуса сало. Здравей, здравей! Топло, тепло, да. Очень тепло, виж как и виж, лодката стои замръзнало
Спалното помещение е неоправено. И мъгли. Но Румен оправен, не се притеснявайте. Носят се мъгли. Сейчас делаем. И маргарин не обичам. Аз готвя само с тях. Така. Това е в 8 без нещо. И така пак нашия лагер. И стан. Ските кой хорошенький. Кой красавец. Аха, хубавец. Да. Охо. После стръпалата. Само че чакаш, тя втората кука се е забила, изглежда тук по типчето. Всеки ден кротки, бе, как се бори. А сега трае. Охо. Сомчик. Хапано ли това или болест? Може ударен. Не, от ръпавата може да се ударил. Той се вие като змия. Баси майката. Удоволствие. Сега ще покажем нашата рибка, която уловихме преди малко. Ето. Заставаме така. Пред камерата, моят приятел Сашо може да го поканим. Тук вече сме в кадър. Ела, приятели, да ни го хапа. О, ето Сашка. Аз и ти вече на ти. Хвана ли го? Ето какво дай. Зъбите. Хубаво място. Аз бех тръгнал ръкавици си, бех забрал как съм виждал, че това малко не мога бръкнеш устата. На големите. Добре, това го постигнахме. Браво на нас. Охо! Махай. Удряме ме. Така. Все, доволно заснели. От тук още малко кадърче, малко варио. Пенк, варио. Добре. Стоп, Марийке. Това е нашият крем, заловен с нощи. Ето, размер, качество. И сега ще го подарим на ни колеги. Стоп.